Здравейте, аз съм Исмет и днес с моя приятел Алвин ще снимаме едно клипче на Майнкрафт епизод 1. И за това приятеля ми, той не снима, а аз, защото той пък трябва да си напише нещата, някакви неща. Ти пък събери това дърво. Добре. Ако може тук да има някъде близо. Трябва ни легло. Легло? Да. А как се правиш леглото? С дърво и вълна. Добре. Трябва ни 6... Ти събирай вълна, аз ще събирам дървото. Трябва ни 6 вълни и 6 дървета. Аз ще ги заберам. Ти събери вълната. Виж какво стана? Той не ме така там. Значи 6 дърва. Добре. Не, само ти. А пък след това ще играем на FIFA. PES. На PES, да, после на FIFA. Нямам FIFA. PES. PES ще играем. Само PES. И ще го снимаме, но след това клипче. Що го казваш? Това беше изненада. 15. 15, добре. Ела ти се изгуби, бе. Не съм се изгубил, бе. Виждаш ли ме, че говориш? Още 3 дървесата ми трябва. Не. Казах ти само 2 парченца от дърво. Аз вземам 6, както трябваше. Така не казах, бе. Абе, каза го. Виж, едно дърво колко трябва. Виж колко ти дава по 4. А не трябва само 6. Аз си ги събрах вече. Трябва ни 6 по такова, не по истинско. Къде да го намеря? Ти не знаеш. Тука. Сега ли се досети? Так. Крафтинг тейбъл. Тунг. Сега отивам за вълна. Сега ли пък се досети? Нямаме храна. О, не, сгубих си от животите. Няма да ти я прома. Много хубавичко. Извинявайте, ако чуете някакви звуци, то отвън. Просто сме отворили прозореца, за да се повечава. Намерих, пък мина. Какво стана, бе? Паднах. Дано намери айрон. Айрон. Не! Много малка миничка. Пък сега трябва да се изкача 50 метра. Видяхте? Да. Сега ми помогни. Мармело. Сега ми пък помогни да излеза. Мармело. Какво мармело? Маршмело, знаеш ли? Що казваш мармело? Вече се изкачих, ако знаеш. Здрасти. Рейтинг пис. О, не. Ти ли ме уби? Не. Какво има в съндъка? Ко ти пука какво има в съндъка? И плюс нямаме съндък и се казва чест. Да. Ти изобщо знаеш ли Майнкрафт, че бърбориш? Да. Що говориш такива глупости? 4. Много искаш да завършиш. Сега ще вземем малко месо за звъни. Първо вземе, Вратня, вратня. Само пиленце ли ще ни стигне? Ама аз съм -1. Боже! Вина. За минута ще прекъснем, защото не знам какво. Чао! Да, и продължаваме, дами и господа. Къде е отишъл той, бе? Ако чувате много странен звук, да кажа,
Чакай да го разбия. Вълна! Не, вземи, казах. Аз вземам вълната! Мухаха! Ей! Остана ми само 4 живота! Съжалявам! Да! Намерих за едно легло! Мога да направя едно легло! Да бе, гледай си работата, трябва не ще са болни. Не се отдалечавай! Я ти гаде. Япи. Ела при мен, дядко. Ела при мен, дядко. Не. Не, продължаваме. Става нощ! Изключи животните! Не знаеш как се изключва ли? Много говориш, а не знаеш. Просто ще направя мъничка къща. Ела при мен! Аз пък видях края на живота. И ми остана само 2 сърчица. Ако падне още един път в гръм, ще умра. Ела при мен, бе! Умрях! Ох! Още малко да умра. И да. Ела при мен, бе! Махни са! Де си горе? Ти гледаш горе! Просто се махни! Ей! Не казвай къде съм. Дай ми... Не стига да е. Дай ми дърво. Дай ми дърво, бе! Ето ме при теб. Не ме виждаш. Да, такова.
Лъжец! Ела при нашата стая просто. 5 часа. Добре, излизам. Знаеш кога ще излезна? Кога? Когато те убия. Ти ли ме уби? Ти къде си, бе? Добре, къде си? Къде си? Видяхте. Ела храна да с... Толя, ето. А храна ни трябва, ти просто имаш ли глава да ти кажа? Не, да, храна ни трябва. Направих 2 меча. И плюс крафтинг тейбъла го чупа с дърва, На кой език говоря? Според вас. Юпи, изключих лавата. Става нощ! Що? Добре, идвам само минута. Помощ! Исмет, умирам! Измъкнах се. Не знам как.